Две учителки от Шумен и Разград починаха след осложнение от COVID-19. От днес директорите на училища ще могат да предлагат преминаване в дистанционно обучение. Някои вече започнаха. Ето и другите водещи теми в посвета и у нас. Шефът на столичната здравна инспекция подаде оставка. Има ли връзка с вдигането на карантините на президента и на премиера, който вчера се оказа с положителен тест? Над 330 заразени медици само за последните 7 дни, почти двойно повече от миналата седмица. Как се справят болниците с наплива на пациенти и липсата на лекари? На Димитров ден Сливен празнува. Задължителните маски обаче станаха повод за скандал. Не може да застанем с автентични на 140-150 години оръжия и носи национални и да застанем пред хората и да сложим маската. Вие сте с централните новини на БНТ. Добър вечер, аз съм Марина Матева. Здравейте в понеделник, 26 октомври. Аз съм Даниил Михайлов. Оставка на върха в столичната РЗИ. Директорът доктор Данчо Пенчев напусна поста си. Здравният министър обяви, че в заповедта за задължителната карантина няма да има промяна. 10 дни в изолация ще бъдат и всички длъжностни лица. А в деня с най-малко положителни проби от последните две седмици, две учителки от Шумен и Разград починаха след осложнение от COVID-19. Така смъртните случаи на преподаватели у нас вече са 3. И подробностите. След разговор с министъра на здравеопазването, директорът на столичната регионална здравна инспекция подаде оставка, а професор Ангелов я прие. Премиерът Бойко Борисов, който от вчера е с положителен PCR-тест, остава на домашно лечение в добро общо състояние. Към момента не се налага вице-премиер да поема на неговите функции. Свалената карантина на министър-председателя ли стана причина за оставката в РЗИ? Ирина Цонева с подробностите. Според цялата информация, с която разполагам за момента, причината за подадената и приено... Според цялата информация, с която разполагам до момента, причината за подадената и приета оставка на доктор Данчо Пенчев е в преждевременно свалените карантини. Първо в сряда, миналата седмица, на държавния глава Румен Радев, а по-късно в неделя и на премиера Бойко Борисов. Свалена беше карантината и на финансовия министър Кирил Ананиев и на доскорошния медиен съветник на Борисов Севдалина Арнаудова, които бяха контактни и издали положителен тест в петък за COVID заместник министър Николай Нанков. Решението си Пенчев обясни с два техни отрицателни теста в два последователни дни, които по думите му са след инкубационния период, през който може да се развие заболяването. Пенчев съобщи също, че в нормативен документ е заложена възможността определени лица като лекари и хора на високи обществени позиции да бъдат декарантинирани по-рано, както това стана първо с държавния глава. Става въпрос за преценка на епидемиологичния риск. Господин президент има 3 отрицателни PCR теста в рамките на 3 дни. Един от които е от Естония. И един още в България. Така че по преценка на епидемиологичния риск и по моя преценка, аз си позволих да подпиша тази заповед за неговото декарантиниране. Така се случи в събота и с премиера министър Ананиев и Севдалина Арнаудова. Вчера обаче Бойко Борисов обяви, че с положителен тест и има общо неразположение. Днес след разговор с Пенчев, здравният министър Костадин Ангелов е получил и приел оставката му, а по-късно написа във Фейсбук, че категорично заявява, че в неговата заповед за 10-дневна карантина на всички контактни лица от първа линия няма да има промяна, която да позволява отпадане на карантината за определени длъжностни лица. Тя ще бъде еднаква за всички български граждани, а именно 10 дни, защото правилата са за всички. Към момента премиерът Бойко Борисов продължава да е на домашно лечение в добро общо състояние, съобщи днес вице-премиерът Красимир Каракачанов. С нощи си разменяхме СМС. Здравословното състояние мое е стабилно. Надявам се, че няма да има допълнителни последствия. Премиерът продължава да е в постоянен онлайн контакт с всички министри, казва още Каракачанов. Заедно с Бойко Борисов под карантина вчера бяха поставени и посочените от него като контактни лица министри. Петкова, Желязков, Ангелов, заместник външен министър Георг Георгиев, шефът на кабинета на премиера Деница Желева, Севдалина Арнаудова, както и главният държавен санитарен инспектор Ангел Кунчев.
От Американското посолство съобщиха, че са взели всички разписани мерки, тъй като посланникът и американска делегация имаха среща с премиера Борисов в петък. Държавни и правителствени ръководители пожелават на премиера Борисов бързо оздравяване в социалните мрежи. Днес това направи спост в Твитър и председателя на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен. Държавни и правителствени ръководители пожелават от вчера във Фейсбук скорошно оздравяване на българския премиер Бойко Борисов. Две учителки от Шумен и Разград починаха от COVID-19. 49-годишната преподавателка от професионалната гимназия по обществено хранене и химични технологии в Шумен е починала от осложнение в инфекциозното отделение на болницата в града. В Разград преподавателката от основно училище Никола Вапцаров била под карантина, когато състоянието й се влошило. Веднага след като се почувствала зле, 48-годишната преподавателка от основно училище Никола Вапцаров в Разград била поставена под карантина. През миналата седмица тя била хоспитализирана, но в неделя болестта е победила. През този период тя не е имала контакт с ученици и учители. Битката с болестта загуби 49-годишна учителка от професионалната гимназия по хранене и химични технологии в Шумен. Преди 10 дни тя и сестра и също учител в гимназията помолили да бъдат прегледани. След измерена температура беше констатирана висока такава от медицинската сестра на нашата гимназия. И още на следващия ден казаха, че имат съмнения за COVID-вирус. Пуснаха си PCR тест и той излезе положителен и за двете. Инспектори от РЗИ разпоредиха пълна дезинфекция на сградата, която ще се извърши утре. Според Тодоров, противоепидемичните мерки се спазват. Учениците носят в клас и в междучасието маски, а учителите слагат и шлемове. Стараем се да бъдем на една по-добра дистанция, но е много трудно, особено по време на часовете по практика, когато учениците учат готварство при нас и другите специалности. Е много трудно да се съблюдава дистанция. Директорът на училището е изпратил писмо до МОН, в което информира, че от утре учебните занятия ще се провеждат дистанционно, тъй като има още двама учители в карантина. При какви условия училищата ще преминават в дистанционно обучение, ще говорим след малко. Каква е картината на епидемията днес? Малко заразени, но и малко тестове. Още 327 души са с коронавирус в страната. Направените тестове за денонощието са 2257. Това означава, че 14,5% от изследваните са положителни. За лечение в болница са настанени над 2000 пациенти. А само за последната седмица заразените медици в страната са над 330, почти двойно повече в сравнение с предишната седмица. Това означава средно по 47 на ден. Всички болници в области с повишена заболеваемост трябва да има къде да приемат пациенти с COVID в червените зони до 10% от леглата, с които разполагат, а в оранжевите до 5%. Заповедта на здравния министър е в сила от вчера. Места за средно тежки пациенти в повечето големи болници в столицата обаче днес няма. Много от държавните и частните болници, които до сега не са имали COVID зона, все още не са готови с реорганизацията на леглата, въпреки че до днес трябваше да го направят. Имаше признаци на задух за дишането. Това кара 2-3 дена и след сливането на банки на лекарства прием започнат да се оправят нещата. Трябва да се наясна хората, че това не е играчка и наистина е нещо много сериозно. COVID-зоната в Пирогов, препълнена с пациенти. От днес централната реанимация става COVID-реанимация, за да бъдат осигурени 22 допълнителни реанимационни легла. Цял етаж се преобразува в COVID-отделение за още 30 легла за среднотежки пациенти. Те ще бъдат използвани най-вече за заразени служители на Пирогов. В момента над 60. Още в петък в болницата е забранен плановият прием и плановите операции. Случаите, при които пациенти се оказват положителни, са нараснали драстично. Това са, както казах, 3 етажа болни. Не е клиника, която просто е пригодена за случая. Има болни дори в мазето. В Александровска болница в момента разполагат с 21 легла, от които 10 реанимационни. Няма свободни места за среднотежки пациенти. Очаква се да бъде реорганизирана част от кардиологията. В окръжна болница всички 75 легла са заети. Във Военно-медицинска академия също.
Само 13 болници в столицата досега приемаха COVID пациенти. В момента те са недостатъчни да поемат наплива. В опит да реши проблема, столичната здравна инспекция издаде заповед от днес не по-малко от 10% от леглата на всяко лечебно заведение да се превърнат в COVID зона. На много малко места обаче това се е случило. Активно се подготвяме, но знаете, че това е доста труден организационен процес. Убеждаване на персонала, че част от него трябва да отиде да работи в това звено, обучение на този персонал. Защото, честно казано, имаме проблем с персонала. В тази болница досега не са лекували пациент с COVID. Ако такъв се появи, ще го поемат уролози, акушер-гинеколози и хирурзи. Въпросът е хората да могат да получат адекватна лекарска и медицинска помощ, когато дойдат да се лекуват в определена болница. Хематологията и онкологията в столицата също все още не са готови с легла за COVID пациенти, но в момента обособяват такива зони. Според заповедта на РЗИ и те ще приемат пациенти с COVID, като няма изискване за придружаващо онкохематологично заболяване. Заради препълнените COVID отделения и липсата на медицински персонал в Бургас откриват буферни центрове за разпределение на заразени с коронавирус. Кога ще заработят новите центрове и как ще облегчат наплива към болниците в града, ще разберем от Давид Сукнаров. Добър вечер! Добър вечер. Намирам се пред болницата в бургаският квартал Ветрен, която първа обособи така нареченият буферен център за COVID-19. Това е входът му, откъдето пациенти с симптоми на коронавирус ще преминават, така че да нямат пряк контакт с останалите пациенти в лечебното заведение. Вътре лекар ще ги прегледа и ще прецени дали болният има нужда от болнично лечение или ще се лекува в къщи, но повече за тези центрове и за това как лечебните заведения в Бургас се справят с липсата на медицински персонал в COVID-отделенията, вижте. От днес в Бургас трябваше да заработят 3 буферни центъра за разпределение на заразени с коронавирус. Невъзможността на някои лечебни заведения да обособят такива помещения забави процедурата. Нестандартна е ситуацията, няма написана в нито една наредба, в нито един закон, така че адаптираме към инфраструктурата на Бургас. Трудно е, няма лекари, не съдействат всички, но да не се оплакваме, ще стане. До утре трябва да е готов и буферният център в държавната болница в Бургас. Последно се реши на мястото на детския спешен център. Той трябва да се преустрои, така че да няма смесване на потоците. Трябва да се прекарат някои инсталации. Най-голямата трудност пред лечебните заведения е липсата на медицински персонал, който да обслужва COVID пациенти. Затова болницата в Бургас потърси помощ от студенти по медицина. И те се отзоваха. Така, мисля, че това е едно добро начало за навлизане в тази среда. Да, много опасна среда. Не, аз не се страхувам. И мисля, че все повече хора трябва да се включат. Това е лично мое мнение. Страх, естествено, винаги има. Но ние така или иначе, както каза и колежката, навсякъде се сблъскаме всеки ден с този вирус. А заради наплива от пациенти с коронавирус в Бургас се разкриват и още легла. Да, от вчера са разкрити. УМБАЛ Бургас се разполага с 60 инфекциозни легла. Заради ръста на заболели от COVID-19 в Бургас се спират всички планови операции до 25 ноември. Медицински казус, който следим, масиран инфаркт, е причината за смъртта на 76-годишния мъж от Плевен, за когото близките му твърдят, че е върнат от университетската болница с симптоми на COVID-19. За случая ви съобщихме още в събота в Посвета и у нас. Сега проверката в спешното отделение на болницата е показала инфаркт. Ден след смъртта му е излязъл и положителният PCR тест на пациента. От университетската болница в Плевен обясниха, че Тодор Пешев е бил прият в спешното отделение с признаци на COVID-инфекция. Възпаление на белия дроб, температура, кашлица и задух, но не е имал PCR тест. Правил му се веднага PCR тест, започва на забавно лечение, което е адекватно за симптомите на COVID. Той не може да бъде прият в инфекциозна клиника, която е пълна вече, с тест, който не е положителен. Затова Тодор Пешев е изпратен вкъщи. Той обаче е починал час по-късно, докато изкачва стълбите до дома си. Няма как да знаем, че господин Пешев ще получи инфаркт един час примерно след това. ЕКГ-то му е било чисто, всичко е било чисто.
дадено му е лечение, от което той се повлиява, почувства се по-добре. Затова решават лекарите, че да не бъде изпратен в този триаж, където наистина са хора в много тежко състояние. Моите съболезнования наистина към това прекрасно семейство, но през цялото време имало лекари край него. Близките не приемат тези обяснения и са подали сигнал до Изпълнителната агенция за медицински надзор. Доколкото знам, ще чакам 2 месеца за отговор от там, но аз няма да се предам. Отнеха баща ми. Няма да го върна, но ако мога да спася някой друг бащица или някой друг млад човек, защото оставят ни да умираме в къщите си. 8 месеца не можаха ли да се подготвят? Близките на починалия ще търсят правата си и по съдебен път. Прокуратурата също проверява случая. Ситуацията по отношение на приема в болниците на много места в страната е доста динамична. В Благоевградско изнемогват. В Пловдив обаче твърдят, че за сега се справят. Антония Сокалинска включваме с обобщение. Добър вечер, Тони. Добър вечер. Област Благоевград днес се нарежда на второ място по брой заразени. 31 са новите случаи за изминалото денонощие за цялата област, като само 6 от тях са в областния център Благоевград. В болниците в региона, където се лекуват пациенти с коронавирус, всички отделения са пълни или с едва няколко свободни легла. Търси се решение къде и по колко легла могат да бъдат разкрити. В болниците в Попово и в Търговище ситуацията също е тежка и свободни легла няма. А в Пловдив утре ще бъдат разкрити близо 200 легла за пациенти с коронавирус. Там областният управител Дани Каназирева твърди, че за сега се справят и с свободните легла, и с медицинските кадри. Подробностите вижте в репортажа. COVID-отделението в Разлог е пълно. Всички 45 легла са заети. В болниците в Гоце Делчев и Сандански ситуацията също е тежка заради постоянно нарастващия брой на пациенти с коронавирус, които имат нужда от хоспитализация. Но колегите там правят всичко възможно за откриване на нови легла, така че при поискване от тяхна страна, разбира се, че ще се разреши по разполагане нови легла в съответно в нови отделения. Никой няма да бъде върнат. Пациент с COVID, доказан. В Благоевградската многопрофилна болница разкриват ново, трето COVID отделение с 15 легла. В Търговище пък свободните места в болницата не само са изчерпани, но за прием има и записани чакащи. Най-големият проблем е недостигът на медицински персонал. В болницата в Попово свободните легла вече са изчерпани. Очаква се разкриването на нови 10. Общо в отделението в момента имаме 27 човека лежащо болни и очакваме да се увеличава тази бройка. На предела сме в момента. Що се отнася до персонала, командировам от различни отделения да помагат на вътрешно отделение сестри, лекари, за да може да се прави нормален график. Но хората са на предела на силите си. Близо 200 допълнителни места за пациенти с коронавирус ще има утре във всички лечебни заведения в Пловдивска област. 130 ще са допълнителните легла в Пловдив, останалите 50 в региона. Надявам се, че с тези легла, които вече отиват близо 500 за територията на нашата област, ще бъдат напълно достатъчно, за да поемем повечето брой положителни проби. Според Каназирева, интензивните легла също са достатъчни, а екипите са осигурени. Двама депутати от БСП обявиха в началото на седмицата, че са заразени с COVID-19. От събота с положителен тест е Иван Иванов, а от днес и Кирил Добрев. Заради член от семейството с коронавирус, главният прокурор Иван Гешев се е самоизолирал. За срока на карантината функциите на Гешев ще изпълнява някой от неговите заместници. На Димитров ден Сливен празнува, въпреки че градът е в червената зона на COVID-разпространение. Голяма част от проявите за празника са на открито, а събитията в затворени пространства се провеждаха при 1/3 запълнен капацитет. Задължителните маски обаче станаха повод за скандал. Репортаж на Румяна Стефанова. Сливен е един от градовете в червената зона с най-високо разпространение на COVID в страната. От общинското ръководство обаче поеха риска предвидените събития да се проведат. Всъщност ние доста преди празника променихме програмата, така че мероприятията са открито, с изключение на тържествената сесия днес
и връчването на наградите, т.е. изцяло са съобразени с мерките, които се взимат. Маските обаче скараха общинари и представители на Дружество Традиция, които трябваше да участват с възстановка пред паметника на Хаджи Димитър. Според представителите на дружеството, дистанцията от метър и половина е била спазена, но в последния момент организаторите са изискали от тях да сложат и маски. Не може да застанем с автентични на 140-150 години оръжия и носи национални и да застанем пред хората и да сложим маски. Това е гавра с нашите герои. Не всички присъстващи на тържествата в центъра на града спазваха противоепидемичните мерки. Не се притеснявам. Не. Защо? Психическа нагласа. Естествено, че се притеснявам и затова ходим с маски, но гледам, че хората повечето не носят маски. 90% от хората, които са на Сергиите, също не са с маски. Стопновението е голямо. От утре до 2 ноември със заповед на областният управител се затварят дискотеките и нощните заведения. След София и във Варна и Русе също затварят всички нощни заведения. Област Русе се намира вече в така наречената червена зона на заболеваемост от COVID-19. Там забраняват и всички видове масови мероприятия на открито и закрито. В същото време директор на Пловдивска болница призова и под тепетата нощните клубове да спрат работа. Там обаче ще се затварят само заведения, които не са изрядни. На този фон от Сдружението на заведенията обявиха, че ще поискат компенсация от кметовете на градовете, които затвориха нощните заведения. Решението за затваряне на нощните заведения изненада собствениците и те заявиха, че секторът е дискриминиран. Няма как да обвиниш един бранш за разпространението на заразата, без да извадиш нито едно медицинско доказателство. Два дни по-рано да казваш, че няма проблем при изпълняване на мерките, които ние сами сме предложили, и след това да ни затваряш крайно, от днес за утре. Затова те ще търсят компенсация от местните щабове. Нощните клубове са на 10-то място по огнища на зараза. 10-то място. Преди нас има 9 сектора, които са с по-големи огнища, и то от март до юли. Според данните на РЗИ обаче, именно нощните заведения са на първо място по процент на положителните проби при възникване на огнище – над 41%, докато за всички останали вероятността за заразяване е малко над 20%. Един бар много трудно може да се осигури ограничението, спазване на дистанция от метър и половина между хора, дори броя на хората е намален, така че това е абсолютно обосновано да бъдат те затворени. За ограничаване работата на нощните заведения призоваха и от ръководството на Пловдивска болница. Кога барови, дискотеки, питейни заведения и други подобни ще бъдат закрити или с ограничен режим на работа. Ние като лекари считаме от епидемиологична гледна точка, че в тях се разпространява инфекцията поради естеството на дейността, която упражняват. Към момента обаче решението на областния щаб е нощните заведения в Пловдивско да продължат да работят, но под строг контрол. Това, около което се обединихме, е да продължим с този контрол и там, където има нарушения, това да бъде санкционирано с спиране дейността на тези заведения. Според Сдружението на заведенията, затварянето им може да доведе до фалити и за това трябва да има предвидено обезщетение, когато бизнесът принудително спира работа. Инцидент от София. Полицай удари 16-годишен ученик след скандал заради липса на предпазна маска в метрото. Инцидентът е станал на метростанция Европейски съюз. Младежът е бил забелязан от дежурния полицай, който му е направил забележка. Последвал скандал, а ученикът блъснал с колелото си леко служителя на МВР. В отговор той е задържал момчето, ударил го е и е започнал да го влачи по земята към служебното помещение на полицията. Ученикът е подал жалба. От МВР заявиха, че е назначена проверка и ще бъдат прегледани записите от охранителните камери в метрото. Полицаят е отстранен от работа. Директорите на училища ще могат да предлагат преминаването в дистанционно обучение, а разрешението ще се дава от министъра. Директори обаче смятат, че така ведомството им прехвърля своите задължения, с които те не са в състояние да се справят. Министърът отговори, че целта е да има максимум присъствено обучение в училищата и затова трябва да се действа локално. Елиана Димитрова сега с подробностите. Здравей!
Здравейте! Според новата заповед, предложения за дистанционно обучение могат да правят директорите на училище в червената или оранжевата зона. Освен това, тези училища трябва да имат увеличаващ се брой отсъстващи деца, деца, които са с положителни проби или много случаи с грип. Решението ще се взима от педагогическия съвет, но ще се одобрява от обществения съвет и родителите. Има и едно условие, препоръка. Това обучение да става първо в гимназиален етап, след това в прогимназиален етап и в крайен случай в начален етап. Всичко това, тази заповед обаче породи днес реакции. Вижте още в репортажа. Училищни директори смятат, че с тази заповед Просветното министерство прехвърля върху тях взимането на трудни решения, за които те не са подготвени. Решенията трябва да се взимат от директора на базата на заболеваемостта в училището и на базата на това колко хора имат грипоподобни симптоми или симптоми на COVID-19. Тук отново в ръцете на директора се поставят решения, които, за съжаление, не са от моите компетенции. Наистина смятам, че тези решения трябва да ги взимат компетентни органи. Според министър Вълчев, заповедта не отменя отговорността на Централно управление на кризата. В момента все още подхода, политиката ни е да има максимум присъствено обучение. Това предполага да се действа локално, да ни се вземат централно решение. Ако питате лекарите, няма съмнение, че най-голяма степен епидемичният риск, епидемична среда на взаимодействие ще бъде редуциран, ако ние затворим всичко, в това число и училищата, но не искаме, търсим формула. Заповедта допълва до сегашните механизми, каза още министър Вълчев и даде пример. Понякога праговите стойности на Министерството на здравеопазването не са достигнати, но заради психоза ученици и учители искат да учат електронно. На място ситуацията може да се прецени най-добре. Ние в момента имаме дадени такива разрешения за три училища, т.е. ние изпреварихме с прилагането и тази заповед. Това са първо и второ средно училище в Търговище и природо-математическата гимназия в Габрово. В София две училища вече са в процедура за преминаване на дистанционно обучение. До 48 часа това ще се случи и с гимназиалния курс на 119-то училище. Защо? В гимназиален етап се получава много сериозно струпване на учениците в предметите. Има много профили, които се смесват класовете и няма как да има дистанция помежду им. Другата причина е, че гимназиален етап поначало гледа много неглижирано на цялата тази обстановка и не слагат маски, не слагат шлемове. Въпреки нашите постоянни повтаряния, не се получава. И още една причина. 8 учители вече отсъстват и скоро няма да има кой да преподава. Министър Вълчев призна днес, че в някои области всички училища ще преминат към дистанционно обучение, когато дойде грипната вълна, но уточни, че в никакъв случай няма да бъде обявявана нулева учебна година, както се притеснявали някои родители. Това е от мен. Благодаря ти, Елиана Димитрова, за условията, при които училищата ще преминават на дистанционно обучение. Обявеният преди 10 дни за мъртъв 72-годишен Руси Русев остава в тежко състояние. Лекарите от Сливенската болница се борят за живота му. Близките му обмислят да заведат дело срещу медицинското лице, издало съобщението за смъртта му. Руси Русев продължава да е в кома. Той е неконтактен, в безсъзнание, не реагира, не ни познава, не може да се движи, не може да говори. Такова е състоянието му. На какво се дължи? Дали ще настъпи подобрение и кога ще настъпи, не знаем. Не знаем просто. И лекарите не знаят. От Сливенската болница правят всичко възможно да стабилизират състоянието на Русев. Има нужда от много грижи, да. Няма опасност за живота, но може би да, тези дни може би ще бъде изписан, но трябва вкъщи да продължат грижите за него. Синът на Руси Русев е категоричен, че ще търси отговорност от хората, обявили баща му за мъртъв. Има заведено дело от прокуратурата, аз говорях с тях. Казаха ми, че ако заведат дело, то ще бъде слято. Така или иначе, ако няма действие, аз ще заведа дело. Въпросът е, че до един месец трябва да се изясни точно. Сливенският спешен център продължава проверката по случая. Руси Русев бе обявен за мъртъв на 13 октомври преди обяд, след като негов приятел подал сигнал на 112, че мъжът не отговаря по телефона и не отваря вратата на дома си. Часове по-късно, при подготовката за поставяне на тялото в камера до завръщането на близките му от чужбина, мъжът показа признаци на живот.
Протестиращи заедно с майките от системата ни убива, хвърляха яйца по сградата на Социалното министерство и запалиха черна димка. Поводът за тяхното недоволство са предлагани промени в закона за личната помощ. Тази година право на личен асистент имат 80 000 души. От следващата броят им можеше да нарасне в пъти до 670 000 заради закона, който дава право на всеки човек с увреждане да кандидатства за личен асистент, посочи преди дни министър Сачева. Но тъй като достатъчно средства и асистенти няма, от Социалното министерство предлагат промени. Излезте и обяви в който е истина! Тие 670 000 влизат фалшивите инвалиди, хората, които си ходят на работа. Числото не е повече от 50-60 000. Чуждата помощ, която е добавка към пенсията, се взима от министерството и отива при асистента, защото те не мислят. Защото тези хора, асистентът се тръгва в петък в 5 часа. Кой ще дигне от леглото тези хора в събота, в неделя, кой ще им даде вода? 110-ти ден на протести срещу правителството и главния прокурор. Днес в отговор на поканата от миналата седмица на отровното трио се отзоваха партията на Слави Трифонов, Има такъв народ и гражданската платформа на Майя Манолова Изправи се БГ. Какво се разбраха? Карина Караниотова е на протеста тази вечер. Здравей! Здравейте! Да, отровното трио правят мрежа за честни избори и събират самишленици. Като мотив за поканата от триото посочиха, цитирам, масовите злоупотреби при изборния процес в полза на управляващата партия и бездействието на правораздавателните органи при злоупотреба с това конституционно право. На днешната среща с формациите на Майя Манолова и Слави Трифонов се стигна до няколко предложения, които според тях ще допринесат за по-прозрачен изборен процес. Едно от тях е създаване на обща мрежа от доброволци, които да следят целия изборен процес във всички секции. Чуйте още сега от Арман Бабикян. Това е крачката между всички искат и всички правят. Ние се опитахме да направим тази първа малка крачка. Не я претоварвам с някакви очаквания, но между всички искат и всички правят трябва да има действия. Ние започнахме такива действия и се надяваме много хора, защото това е на доброволен принцип, да се включат и да помагат в това. Никой няма свободни 12-15 хиляди души под мишница, за да може да ги пръсне и секциите. Нито един от нас няма средствата, за да плати на такива наблюдатели. Председателят на Демократична България Христо Иванов не присъства на днешната среща, въпреки че беше поканен, но заяви пред БНТ, че в усилията да се гарантира честно провеждане на изборите на по-късен етап ще се включи към тези работни срещи. Чуйте още и от него. Идеята е, доколкото разбирам, на триото да се търси, така се каже, припокриване на усилията по отношение на честните избори. Говорим за това. Всички други теми за съвместни общи действия политически са въпрос на друг разговор, който към момента ние не водим. Готови сме да получим подкрепа, готови сме да дадем подкрепа и за други идеи, които биха могли да излязат от други политически формации или заинтересовани страни за това как да гарантираме честността на изборите. А иначе за протеста, протестиращите вече се събраха тук в триъгълника на властта, блокираха булевард Цар Освободител и след малко с викове оставка се насочват към Орлов мост. Кари, благодаря ти, Карина Караниотова, от 110-та вечер на протести в София. На полигона Корен се провежда най-мащабното учение на сухопътните войски за последните 20 години. Балканска стена 2020 е планирана повече от 8 месеца, като основната трудност е провеждането на полевите занятия при спазване на противоепидемичните мерки. Още от Николай Минков. Над 3000 военнослужащи, 550 танка, артилерийски установки, бронирани машини и хеликоптери на ВВС участват в Балканска стена 2020. Предварително са тествани военнослужащите, няма военнослужащи, които са заразени. Ако си представим реална ситуация, в която държавата ще трябва да реагира, какво трябва да каже българската армия? Извинявайте на евентуалния противник. Ние обаче сега, понеже сме в пандемия, няма да отразиме вашето нападение. По сценарий армията на измислената страна Ваникстан нахлу в суверената държава Булант. 61-ва механизирана бригада получи задачата да задържи противника. Пристъпете към изпълнение на операция по прочистване
Първо системите за залпов огън, след това и артилерията притъпиха остротата на противниковата атака. Механизираните пехотни подразделения контратакуваха подкрепени от танкове. Огнева поддръжка от въздуха осигури штурмови вертолет Ми-24. Агресорът беше отблъснат. Целта на бойната стрелба беше да се отработят въпроси по изнасене от дълбочина, маскиране на изнасенето, развръщането на машините, стремителна атака към предния край на противостоящите сили. Сдвоената зенитна установка е едно от мощните оръжия за поразяване на бронираната и жива сила на противника, използвано в днешното учение. Началник щаба на сухопътните войски съобщи, че на 10 ноември с заводите Терем ще бъде подписан договора за модернизация на танковете. Модернизацията представлява предимно в системите за управление на огъня, системите за управление на боя. Първите модернизирани Т-72 трябва да влязат в строя още през април. Плановете са 40 танка да бъдат изцяло напълно обновени по най-съвременните стандарти. Водещото от света, антиправителствените протести в Беларус продължиха и днес след изтичането на ултиматума на опозицията за оставка на президента Александър Лукашенко. Искането не е изпълнено и затова започва национална стачка, обяви опозиционният лидер Светлана Тихановская. Граждани в Минск излязоха да я подкрепят. В протестите се включиха пенсионери и студенти. Според правозащитници има задържани млади хора. От кабинета на премиера съобщават, че производството в страната не е спряло. Според западни и беларуски медии обаче работниците стачкуват ефективно. Франция призова държавите от Близкия изток да прекратят бойкота на нейни стоки. Той е протест срещу френския президент, който защити правото да се показват карикатури на пророка Мохамед, заради които учител беше убит от ислямист. Париж посочва, че ще продължи да отстоява принципите на светската държава. Тон за реакцията даде турският президент Ердоган, който два дни подред препоръчаше психиатър на своя френски колега Макрон. Бойкот срещу френски стоки се наблюдава в арабски държави като Кувейт, Йордания и Катар. Йордански супермаркет свали от рафтовете си френските продукти в знак на подкрепа за пророка Мохамед. Французите трябва да уважават нашата религия. Те имат свобода на словото и ние също. Те се изразяват чрез карикатури, а ние икономически. Накрая ще видим кой е по-силен. В Либия, Сирия и ивицата Газа имаше протести. В столицата на Бангладеш, Дака, показаха карикатури на френския президент Макрон. Ако се надигнем, ще видите. Бъдете внимателни. Искаме от вас да не обиждате исляма с карикатура или с нещо написано срещу нашия пророк. За бойкот призова и Реджеп Ердоган, след словесните атаки, които принудиха Париж да отзове за консултации посланика си в Анкара. Както те казват, не купувайте стоки с турски марки във Франция, така и аз казвам на моите граждани да не купуват френските марки. Френското външно министерство посочи, че идеите за бойкот се прокарват от едно радикално малцинство. Президентът Емануел Макрон написа в Твитър на английски, френски и арабски. Няма да се подадем никога. Ние подкрепяме всички различия в дух на мир, не приемаме реч на омразата и защитаваме разумния дебат. Винаги ще бъдем на страната на човешкото достоинство и универсалните ценности. В профила си във Фейсбук премиерът Бойко Борисов призова Франция и Турция за диалог, а не конфронтация. Той сподели, че е давал такива съвети на техните лидери Макрон и Ердоган, като е сочил за пример поведението на България. Диалогът и уважението са пътят към стабилност и разбирателство в сложни времена като днешните, написа българският премиер. И отново към водещата ни тема. 1 милион и 155 хиляди са жертвите на коронавируса от началото на пандемията. Според Световната здравна организация, потвърдените случаи на планетата надхвърлиха 43 милиона. Австралийският град Мелбърн вдигна ограниченията, след като няма нито един нов случай от юни. Европа обаче продължава да затяга мерките за ограничаване на втората вълна. Национализмът при разпределението на ваксините само ще удължи пандемията, предупреди СЗО на световна среща на върха по здравеопазването в Берлин. Щом и когато имаме ваксина, трябва да я използваме ефикасно. Най-добрият начин за това е да вакцинираме отделни хора във всички страни, вместо всички хора в отделни страни. Италия забранява сервирането в заведения след 18 часа. След това може да се получава храна за вкъщи до полунощ. Без нощните постъпления губим много. В някои случаи това означава, че не си струва да стоим отворени. Магазините остават отворени, а повечето услуги са действащи. Забраняват се контактните спортове. Новите мерки са в сила до 24 ноември. Белгия затвори фитнес зали и басейни. Магазините работят до 20 часа. Заради прилива на болни и недостиг на персонал, лекарите в 10 болници в Лиеж получиха нареждане да продължат работа дори и с положителен тест, ако нямат симптоми.
Инфекциозната болница в Прага получи ново полево отделение с 500 легла, построено от чешката армия само за седмица. Там ще започнат да постъпват пациенти, когато останалите здравни заведения достигнат лимита си, вероятно около 10 ноември. Искам да благодаря на армията, на колегите от болница Буловка за изграждането на тези активи за толкова кратко време. Здравните експерти във Франция предупредиха, че новозаразените дневно може да са около 100 000, два пъти над официалните данни. Испания наложи извънредно положение и въведе вечерен час между 23 и 6 сутринта. При безпрецедентни мерки Антарктида се готви да приеме експедициите от изследователи. Това е единственият континент, който е свободен от COVID-19. Макар и в намален състав, и българските антарктици се подготвят за експедиция тази зима на тренировъчен лагер в Ахелой. Българската група се подготвя за всички предизвикателства, които може да им предложи леденият континент в условията на пандемия. Репортаж на Мария Чернева. Само 6 човека ще може да пътуват към Антарктида, но през тренировките минават всички, тъй като не е ясно дали някой няма да отпадне заради положителен тест. Сектора, който нас ни интересува, е аржентино-чилийския. И там аржентинците сякаш бяха развяли белия флаг повече, отколкото Чили. Освен сериозна медицинска застраховка, която да покрива евакуация и лечение, българите трябва да минат 3 пъти тести и дълга карантина в Пунта Аренас, преди да се качат на самолета за остров Кинг Джордж и Ливингстън. Мерките са от леките, твърди лекарят. Само за пример мога да дам пътуването на американската експедиция, която вече е на база Макмърдо. Изкараха 4-5 дневна карантина в Щатите с тестуване, 5-седмична карантина в Нова Зеландия с тестуване и 2-седмична карантина с носене на маски вътре в самата база. Какъвто и да е състава на нашата експедиция, тя ще върне на Ливингстън първата ни антарктическа лодка, която сега участва в тренировките. Тази ми е любимата лодка, тъй като беше дълго чакана. За пръв път преди 15 години дойде тази сива лодка. Пускането и на вода е първата работа на антарктиците. Затова я зазимявали с шишеракия за сгряване на новодошлите. До преди 11 години, когато се оказва на дъното на новообразувал се ледник. Изведнъж хубавата ни лодка и бутилката ракия станаха мирач. Не може да се добереме до тях повече от 10 години. Едва тази година ледникът отстъпил и антарктиците намерили лодката. След лек ремонт на дъното, подсилване на трънцевата дъска взад с нов бординг, лодката се държи страхотно на вода. Така че сивата красавица отново ще пори ледените води и ще е една от основните лодки на базата. В седмицата, която завършва с Деня на народните будители, всяка вечер от днес до 1 ноември. Ще ви споделяме по 2 минути от потока новини, за да ви разкажем за тези българи, които днес вдъхновяват. В търсене на будители, историята, която днес разказваме, за българин от Пловдив, който учи и работи в Съединените щати, но в продължение на 5 години събира дарения, с които прави филм за България. Вече 6 години от България го делят десетки хиляди километри и 10 часа разлика. Тук е момчето от Пловдив намерило свое място в претъпкания от звездни истории Лос-Анджелис. Там е режисьорът направил филм за своя народ, който някои определят като нещастен. Филмът е направен така, че всеки един човек от цял свят ще го разбере, тъй като всяко едно послание във филма е много универсално. Преди 5 години превръща идеята си в сценарий и започва да търси спонсори с възможности. Само че неуспешно. Докато идеята не стига до отделни българи, които нямат много, но са готови да дадат колкото е по силите им. Даря от 1, от 2, от 3 лева, по 100 лева, кой с каквото може да помогне. И просто с сестра ми двамата горе-долу довършим от гледна точка на финанси. И нито едно лице, застанало пред обектива, не получава хонорар. Филмът е направен с помощта на над 3000 българи. Част от тях са най-известните ни спортисти. Александра Жекова изкачва върха само 2 седмици след операция. Когато аз бях предложил да няма каскадьор за нейната сцена на спускането, тя каза не, аз ще го направя и момичето цял ден с катерия нагоре. Данчо Йовчев стоя на чудните места на едно бъже цял ден. Включват се и стотици хора от околните села, които камерите никога не са виждали. Дядо в Чили от някъде ще правим турни с България и ходиха буквално цял ден да дойдат на снимачната площадка.
5 години след началото, Стефан превежда филма на 11 езика. Таня Кандау да Чегадуан Пиен. Курметраж ке возалевуар. Хицойото ще имас. Филмът вече е събрал погледите в претъпкания от истории Лос-Анджелес. Стигнал е дори по-далеч. Един от моите ми коментари беше на една жена, която каза, че филмът ти потвърдил желанието това да се превере обратно в България. И не, Стефан не печели нито лев от това. Дава повече, отколкото ще вземе. С една мисия – да докаже, че народ, който има такива хора, не може да бъде нещастен. Трябва само да се събуди. Времето и спорта след секунди. Хубава вечер! Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова